Днес ще си говорим за нещо наистина, ама наистина важно. Какво правим, когато нашият домашен любимец е в беда, а ветеринарят е далеч? Знанията, които ще споделим сега, могат буквално да направят разликата между живота и смъртта. Представете си го. Един съвсем обикновен следобед. Всичко е спокойно и изведнъж случва се инцидент. В такъв момент, кой е първият човек до животното? Ами стопанинът, разбира се. Точно за това е абсолютно ключово да се знае как да се реагира. Не просто някакси, а бързо, правилно и най-вече спокойно. И така, преди да се хвърлим в конкретните ситуации, нека поставим основите. Има няколко златни правила, които важат винаги, без изключение. Може да ги мислим като кодекса на първия отзовал се. И така, ето ги и тях. 4 стълба на първата помощ. Първо и най-важно – безопасността. Безопасността на спасителя и на животното. Преди всичко трябва да се огледаме и да преценим, има ли опасност и за нас. Второ, телефонът. Веднага се звъни на ветеринар. Съветите, които ще получите, са безценни. Трето, запазете спокойствие. Лесно е да се каже, но животните усещат нашата паника и това само влошава нещата. И четвърто, нещо абсолютно критично. Никога, ама никога не давайте лекарства на своя глава. Това, което е безобидно за човек, може да отрова за куче или котка. Добре, след като уточнихме основните принципи, е време да влезем в реални ситуации. Какво правим, когато се случи най-лошото? Хайде да разгледаме няколко от най-честите и плашещи сценарии стъпка по стъпка. И започваме с може би един от най-паникьосващите моменти – задавяне. Картината е ясна и е ужасяваща. Животното се дави, кашля силно, не може да си поеме въздух, а езикът и венците започват да придобиват онзи страшен синкав цвят. Тук наистина всяка секунда е от значение. Добре, какво правим? Първо, без паника, отваряме внимателно устата. Поглеждаме вътре. Вижда ли се нещо? Ако да, и ако можем да го хванем лесно с пръсти или пинсета, чудесно вадим го. Но ако не се вижда или е твърде навътре, преминаваме към план Б. Модифицираната маневра на Хаймлих. И тук подходът е различен според размера на животното. При малките животни ги хващаме за задните крака, повдигаме ги и леко ги разтръскваме. При по-големите кучета заставаме за тях и прилагаме няколко, да кажем 3 до 5, резки натиска с юмрук точно под гръдния кош. Следващата ситуация, не по-малко страшна, силно кървене. Когато видим кръв, първата ни мисъл е паника, но целта тук е само една и е кристално ясна – да спрем или поне да забавим кръвозагубата, докато стигнем до клиника. А единственият начин да направим това е чрез натиск. И тук има няколко много важни да и не. Основното, което трябва да се направи, е да се вземе чиста кърпа или марля и да се притисне силно и постоянно върху раната. И като казвам постоянно, имам предвид точно това. Не вдигайте превръзката на всеки 10 секунди, за да видите дали е спряло. Така само разваляте образуващия се съсирек. А сега за голяното не – турникетите. Хората често си мислят за тях, но не ги използвайте, освен ако не сте преминали специално обучение. Един грешно поставен турникет може да причини повече вреда, отколкото полза. Стигаме и до един много коварен враг – отравянето. Опасността може да демне навсякъде в дома. От препаратите за почистване подмивката, през някои от красивите ни стайни растения, до онази уж безобидна плочка шоколад, оставена на масата. За животните много от тези неща са силно токсични. Тук протоколът е железен. Първо и най-важно, вдигате телефона и звъните на ветеринар. Веднага. Второ, и това е супер важно, не предизвиквайте повръщане на своя глава. Защо? Ами представете си, че животното е глътнало някакъв разяждащ препарат. Ако го накарате да повърне, този химикал ще мине втори път през хранопровода и ще нанесе двойни щети. Така че чакаме инструкции от професионалист. И трето, ако знаете какво е погълнало, вземете опаковката. Тази информация е златна за ветеринария. Лятото идва с слънце и жега, но и с една огромна опасност – топлинния удар. Понякога хората не осъзнават колко бързо може да се случи. Буквално няколко минути в кола на слънце или една по-интензивна игра в обедната жега и ето ти беля. Това е състояние, което може да убие. Затова е толкова важно да разпознаваме признаците. А те са доста очевидни, стига да знаем какво да гледаме. Първо, животното започва да се задъхва изключително тежко и бързо. Слюноотделението става обилно, може да започне да повръща, става летаргично, отпуснато и в най-лошия случай просто колабира.
Щом забележим тези признаци, започваме да действаме. Незабавно. Първо, махаме животното от жегата, на сянка, в климатизирано помещение. Второ, започваме да го охлаждаме с хладка вода. И тук подчертавам, хладка е, не ледено-студена. Ледът може да предизвика шок. Поливаме тялото, корема, лапите. Предлагаме му малко вода, но без да го насилваме. И най-важното, всичко това е само първа помощ. Веднага след тези стъпки, животното трябва да бъде заведено на ветеринар. До тук говорихме как да реагираме, когато лошото вече се е случило. Но както се казва, най-добрата битка е тази, която сме избегнали. Сега ще си поговорим за подготовката, защото да си подготвен е половината от решението. Всеки от нас има аптечка за себе си вкъщи, нали? Същото трябва да важи и за домашния любимец. Това не е някаква глизотия, а абсолютна необходимост. И какво трябва да има вътре? Абсолютният минимум е бинтове и марли, антисептичен разтвор, пинцета, ножица, дигитален термометър и, разбира се, контактната информация на ветеринаря. И като говорим за контакти, в паниката човек трудно мисли. Да се ровиш из телефона и да търсиш номер е последното, което ти трябва. Затова един прост съвет. Направете си списък с най-важните номера. На личния ветеринар, на най-близката денонощна клиника, може би дори на съсед. И този списък лепнат на хладилника. Да е пред очите. Добре, оказали сме първа помощ. Сега идва следващата, също толкова критична фаза. Как да транспортираме пострадалото животно до клиниката безопасно. И тук има някои ключови неща, които трябва да знаем. Преди да говорим за самото преместване, трябва да можем да разпознаем едно състояние, което често съпътства тежките травми и е изключително опасно. А именно шокът. Знаем ли какви са признаците му? Шокът е смъртоносен. Симптомите са много бледи, почти бели венци, учестен, но слаб пулс, учестено дишане и студени крайници, лапи, уши. Ако забележите тези неща, животното се нуждае от спешна, ама наистина спешна ветеринарна помощ. И така, как да преместим раненото животно? Първо, трябва да го стабилизираме. Използвайте твърда повърхност като импровизирана носилка. Второ, бъдете много внимателни. Дори най-кроткото животно, когато го боли и е оплашено, може да охапе или отраска. Това е инстинкт. Движете се бавно, говорете му спокойно. И трето, завийте го с одеяло. Това помага по две причини. Пази го на топло, което е важно срещу шока, и му дава усещане за сигурност. Всичко, което говорихме досега, може да звучи малко плашещо. Но всъщност е точно обратното. Да знаем как да реагираме в онези първи критични минути ни дава сила. Тази подготовка не е просто набор от инструкции. Тя е, може би, най-чистият израз на любов и отговорност. Защото да си подготвен означава да им задеш най-добрият възможен шанс.